Здравейте, приятели! Аз съм Роналдо. Сега ще видите, ще направя някакви трикове с топката и ще видите какви са. Ще бъдат много яки и сега ще го видите. Ще почвам. Първият трик е това. Вторият трик е това. А третият трик е видяхте ли как пръсна? А пък другият трик е това. Не беше трик точно, само другият трик е на Роналдо. Здравейте, приятели! Мисля, че тези трикове май ще ви харесат. Дано да ви харесат и сега ще виждате един трик. Вижте, сега ще направя едно нещо. Извинявам се, приятели. Извинявам се, приятели, трябва да направя едно нещо. Сестричка да ми дойде да видя какво правя. Ще да играем, ама съжалявам много. И сега ще ви покажа един трик. Тя който няма да влиза. Сега се чуваш един трик. Вижте го. Хоп, хоп, хоп. Юхо! И стоп! И така. Роналдо е любимият футболист. Аз съм Роналдо. Хоп, хоп. Меси е Букух. Само Роналдо, никой друг. А пък Меси е Букух. Имам един приятел, той се казва Пламен, ама името му е Бутонка. Той, че сега вижте какъв трик е той. Бау! И аз те дошли на камерата. Той, че вижте сега нещо. Хоп, хоп, хоп. Видяхте ли този трик? А вижте той. Видяхте ли го? Какъв е? Хоп. Значи. Видяхте ли го? Моля! Вижте, другия начин е това. Хоп, хоп. А знаете ли това? А това е за баскетбол. Не знам, не обичам много баскетбол, само да ви кажа. Ще изкажа. Извинявам се много. Няма. Без искам, съжалявам много. Вижте друго нещо. Хоп, хоп. Пак е през камерата. Съжалявам много, че падна. Но пред един човек. И сега. Хоп. Съжалявам. Здравейте, приятели, аз съм Роналдо. Името ми е Роналдо. Роналдо и който прави много трикове. Хоп, хоп. Микрофонът си? И морсаж да спреки. И да той. Так, так, так. Видяхте? Видяхте го? Хоп, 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 хоп.
Приятели, това беше от мен. Довиждане, ето ми е топката. Не, много футболно, довиждане.